Добро утро, прекрасни хора! И аз като тебе обожавам чудните новини, но най-много обичам да ги разказвам, обичам да ги споделям. Имам наистина изключителна новина за всички вас, с които толкова отдавна не сме се срещали, с които толкова отдавна не сме имали тази възможност да бъдем заедно. Да, бяха летни дни, вниманието ни беше обърнато изцяло навън към света, вниманието ни беше обърнато към нашите семейства, към това да отпочинем, да сменим малко ритъма на ежедневие. Обаче, ето че дойде време да ви съобщя наистина една изключителна новина, която знам, че безкрайно много ще развълнува много-много от вас, която знам, че чакаш с огромно нетърпение. И това е новината за нашата поредна Академия за щастие. Най-накрая съм готова да обявя тази прекрасна новина. Отново ще се срещнем в центъра на страната, в Пловдив, мястото, което е много лесно достъпно от почти всички точки на страната. Не случайно избирам този град, точно поради тази причина. Ще се видим в самото начало на октомври, на 6 и 7 октомври. Това е първия уикенд на октомври, в събота и неделя. Ще бъдем отново заедно. Ще имаме възможност да бъдем в живата си енергия, защото няма нищо по-специално от това, когато сме заедно в едно пространство, когато споделяме едно и също измерение, когато говорим, когато правим лайфчета, когато комуникираме тук, като че ли всяка една тема, която аз стартирам, всяка една тема, която започвам, като че ли непрекъснато възникват в теб безкрайно много въпроси. Точно за това тези академии са толкова ценни. Първо, защото наистина имаме възможност да влезем много в дълбочина във всяка една тема. Защото наистина имаш възможност да задаваш всички въпроси, които възникват, които те вълнуват, така че да можем да разчувъркаме и да стигнем до сърцевината на конкретиката. Можеш да споделиш конкретни твои неща и теми, които те вълнуват. Това е мястото, където наистина влизаме толкова надълбоко в това, за което си говорим, осъзнаваме, придобиваме яснота, разбираме толкова всеобхватно нещата, за които си говорим, че наистина след тези академии непрекъснато ми споделяте, че стават чудеса, много от вас разказват своите истории и те наистина са много впечатляващи, така че най-накрая тази чудна новина, която имам привилегията да съобщя, нашата поредна среща ще бъде в началото на октомври, на 6 и 7 октомври, първият уикенд на октомври. Ще сложа линкче за събитието малко по-късно тук в описанието, така че да можеш да се ориентираш, там има доста повече информация. Можете да се записвате, разбира се, и в студията ни, в София, Пловдив и Бургас, както и онлайн на линкчето, което ще сложа след мъничко. Така че вярвам, че тази новина, тази чудна новина ще вдъхнови деня ти, ще осмисли месеца, който предстои, защото точно след месец ще имаме привилегията, ще имаме удоволствието да бъдем заедно, наживо, да споделим, да разчувъркаме, да осъзнаем все по-дълбоко, да кликнат, да се случат онези штраквания, които непрекъснато се случват, да се пренаредим отвътре и всъщност по този начин да променим всичко, което е навън от нас. Защото това си говорихме вчера с едно много специално същество. Има едно единствено сигурно нещо изобщо, което съществува. Всичко във Вселената е в динамика, всичко около нас е в движение, всичко около нас е в постоянна промяна. И ако има нещо, което наистина е сигурно и което със сигурност прави така, че да променя тотално всичко това, което се случва и всичко това, което преживяваш, това е именно енергията на Вселената, енергията на привличането, тези вселенски закони, които са абсолютно валидни, независимо къде се намираш, независимо в какъв етап от живота си се намираш,
те са готови винаги да направят така, че животът ти да се промени. Това се случи с моя живот. Никога няма да спра да споделям това, защото моят живот се преобърна тотално на 180 градуса. Живота ми беше наистина коренно различен. Начина, по който на мен ми се случваха нещата, беше коренно различен. И онова, което безкрайно помогна, всъщност онова, върху което истински стъпих, беше закона за привличането и всички тези медитации, които започнах да създавам, базирани на закона за привличането. Това са нещата, които преобърнаха из основи. Защото когато започнем да променяме онова, което се излучва от нас, когато започнеш да променяш сигналите, които подаваш навън от теб, тогава всичко онова, което идва към теб, започва да се променя. За всички тези неща, за още много, които съм ви подготвила, ще си говорим на нашата предстояща среща. Безкрайно много се вълнувам. Нямам търпение да те видя там. Нямам търпение да споделим два магически дни в нашето много специално пространство, в нашия хотел, където вече имаме няколко поредни семинара, където всички се чувстваме прекрасно в самото начало на октомври. Нека да е вълшебен, нека да е слънчев деня ти, усмихни сърцето си и почувствай, че живота е прекрасен. Дъгичен и магичен ден ти пожелавам. До скоро!